Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате в днешното видео ще отваряме котийки в Holy Boost. Ще започна с 3 Summer Boost котийки и да се надяваме, че ще ни се падне нещо якичко. Така, да започваме. Освен това не забравяйте, че може да използвате и моя промокод, ако искате да вземете безплатни коинс и искам да ви съобщя нещо а, доста важно, понеже аз бях потърпевши от това. А, ако спечелите нещо, независимо какво, дори да имате някакъв скин и искате да го трейдете за някакъв друг, ам, внимавайте с кой го трейдвате, понеже аз бях а, измамен от някакъв, който инвентара му беше фейкнат. Имаше Hyper Beast Factory New M4A1 и съответно исках да сменя скиновете с негов и да имам един, вместо мой два. Тръгнах да трезва мал бала, на трейда ми показва, че е фактори, ню, глупости, всичко си е леджи туш и момента в който цъкнах трейда, на мен ми дойде Feel Tasted и погледнах много тъпо. Понеже си умених скинове за около 200 лева за някакъв, който е 30-40 и Внимавайте как трейдвате, освен това има сайтове а, с които може да проверявате инвентарите. Проблема беше, че дори с този сайт, който аз го знам дали инвентара му е фейк или не, дори той не засече, че инвентара му е фейк. И след като трейднах моите неща, в инвентара му нямаше моите неща, а имаше пак същото уръжие, което е Factory New, именно Hyper Beast-а. И да фак, що за чудо е това? Не знам, но няма татски много какво правите. Сега ще отворя един War case кейс и да се надяваме, че ще ни се падне Dragon Lord-че или поне някой от ножовете War. Предния път нямах късмет, но да видим сега. Еми... <съща> сега като гледам е същата работа. Време е да отворим 5 No Limit кейса. Let's go! Та да, да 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 Един единствен хубав скин Другото всичко е траш Но ще ги продам Добре, искам да пробвам дали от тия по-ефтините кейсове, които са по 3 долара, ще мога да направя някакъв профит. Тук бях на съм. Още малко по-натам и можех да направя голям профит. Отварям отново 5 No кейса. И... О, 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 този път имаме 3 лилави. О, о! Тво? Найт ми се падна, аз това дори не го видях! Е, тука избихме рибата. Значи, предния път така с един нож Откътихме всичко, а сега с тази МК Найт направо не знам. И сега, един ден по-късно, ще отворим PUBG кейсове, Red Zone. Ще отворя, колко да отворя? Ами, нека са три, и да видим дали ще извадим късмет. <къх> ами риската на кефи, дори да е ефтина, ще си я задържа. Оу. Деям. Доста, доста ефтина. Ам, това нещо ще го продавам, за да взема някакви пари и сега ще преминем към някой друг кейс. Имаме airdrop, който е 5 долара, така че мога да отворя 10 от тях да е чемпа пък ако извадим някакъв goten skin, може да отворим и още. Хм, тази маска ми се струваше скъпа, дето беше до това, ма... Тук ни извадихме късмет. Добре, продавам ги и отварям още веднъж. Ммм. Провал. Време е за още един ред зон и. някакви жълти панталонки. Оу! Те са на същата цена, на която и купи кейса. Продавам ги тогава и въртя още веднъж. Скоуджакет! Връщаме се. Оу! Oh! Добре, това ще го запазя тогава и отивам за друг. Ето такъв. И... Хайде, и тук за финал нещо яко. Той ще правим ба... Бала какво? Балаклава? Балаклава! Добре, няма да е баглава, ще е балакла... Баба... Сед... Освен само да отварят кейсове, може и да направите един... Така, да речем... Ето сега избирам... М колко... Ами да речем 8 за сега. Отиваме на малко по-ефтини, за да падне и цената на скина. Естествено, тук трябва да имаме малко повече проценти. А, да речем 20, 20 и сега за тези ще останат 60%. И ще се падне на всяко дима по 7,5%. Само, че тук не може да се слагат за петайки. И ще трябва да ги наслагам по 7, по 7, по 7, по 7, по 7. По 7 и накрая ни оставаха 11%. Ето така. И сега смятаме цената и на кейса цената ще бъде 1 доллар и 68 създаваме го и ще го кръстим опа Shadow Hex Кейс долу на YouTube ето така потвърждаваме и о, много е дълъг ами така темит бум готови сме и това е айде бе влез това е нашият кейс, който струва 1,68. Видяхте как съм направил а, това. процентите и съответно, ако искате, може да пробвате и вие да направите. Тук може да направите и спин, за да видите какво ще ви се падне. Ами, падна ми се ехо. Често казано, процентите са наистина доста добри, защото 7% за 8 оръжия, които са по 2 долара, шанса да се падне хубав предмет е по-голям отколкото да се пада някакъв траш, но все пак горе-долу са уравновесени, но в сравнение с тези, които са в CSGO кейсове, тук е доста по-добре да се отварят, отколкото там. Все тая хора до тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, ако искате да гледате още такива клипове, може да харесате това видео, да оставайте един коментар и да се абонирате за моя канал, за да наместите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи и линк към сайта, може да намерите до описанието и вече бай